Поставя хора. Ново видео след доста дълго време. Как последно качвахме. Времето сега се оправи. Излизаме сега. Ще ходим. Аз, Кико, Семето и един Стелян ще ходим на полигона. Ще ходим на полигона да правим там пътеките. Отново. То ходихме още един път. Аз пак тогава снимах, обаче не се получиха много нещата и реших да ни качвам клип. Сега не съм качвал да снимка и че ще качвам. Ай, ще пусна като сме на мазалата. И сега хора, ето тук сме с Семето, Калин и Стило се е там. Калин от Together между другото. Да, не бе, шурен се. И тук купихме една лопата и отиваме към полигон. Ей го Семето. Той са 3 пъти ще да му удари след тап лопата по главата. И те иде. Купихме я. Купи я по-скоро. Добре, купихме я. Купи я. Добре си та. И... Я купи. Да, чихо. Сега. За пред хората да ви кажем, че си я купил. Те, купихме я. И учим... Да, и 2 малки мучики. И ще ходим да правим пътеките на полигона. И... Там е транспорта между другото. Да, и там е транспорта, брат. Се вижда. Те, хубаво ще включа като сме в началото на пътеката. И какво става, хора? Ето тук сме сега всички. Еко съм Нил, еко Стело. Сега тук работим. Калин прави скока. Там Калин. Сега ние тук работим. Просто. Ето тук Калин сега ще дойде да вземе за скока. Ютубър. Нали бе си? Да. Абонирайте. Ой, стига бе. Нищо. Защото маза. Да покажем хората как са. Да, аре. Ще свади опът. Аре. Брат, виж го! Опа! Виж го ти как се изкриви, бе! Кое? Брат, зато и са дали 8 лева. Ти го изтраскай в дървото. Да. Ей, това е силен мъжника от вас. Дай да родим. О, ес. Чай си другата ръчичка. Скочихме го няколко пъти скока. Хубав е. Не е лош. Не е Стело. Семето сега мъкни тук лопатата. Кико, сега ще тръгваш от една тренировка. И ти. На Стило и на ютубъра. Сега ще ходим на това. Една. Дай червената. Сега ще ходим някъде нагоре да правим. Ай, Кико! Това е за литекс, това е за текс. Това е много също. Тос пак. Как ще пускаме? Кой е за литекс, бе? Само левски, бе. Ой, Няма да ги пускаме, бе. Не, бе, ние ще ги оставим горе. Ай, Кико, чао! Безаварийно. Степъпа ще правим, нали? Да, бе, май степъпа да правим. Ама кажи, че е изненада и ще го Да, бе, ще правим... Абе, каква е изненада, бе? Просто ще видите какво ще правим. Ай, тук сме. Тук на един скок. Сега тук го направихме. И там ще е попивката. И те настрани. И леко и сега по-горе трябва да направя. То сега там маха и тия храсти. И сега тук по-отгоре трябва да го изчистим. Тук попивката, по-отгоре трябва да я изчистя сега. Какво е? Мале! Брате, тия храсти трябва да ги маха. Сръква това да ни ми измъкчи. Аре, ела да го държиш, бе, кретен. Ай, ти го дръж, бе, с тия голи ръце. Брат, Семе, на тебе ти е добре. Не, аз го говоря и ти с крака. Та пак, това ще оплекни в мене, бе. Браво. Ти питаш ли ма като си стоя в крака? Да ме удари с... Брате, това 100 пъти са махнат, докато
направи. Ей, така. Сата, вратата пуска. Пирон вика. Сега ще се включим с ето и, като сме направили долу попивката. И сега докато Самуил копаеше и тука, той китайското се щупи. Какво ще кажеш? Повече от пазара ще купуваме ли? Само от тему? Не. От и това до ваше. Нюанса. Само лопатата става до някъде. Да, тук ли се? Дай. Бахте китайското колче, дай. Аре, спирай го това видео и да почваме. Хубаво е. Айде, сега ще пуснем това. Гледай сега, сега ще падне. По-добре с лопатата, ама и тя много здрава. Някой е ти да го държи. Айде, копай семе. Ето и цялото аз го направих. Брат, ти направи много по-малко. Аз забравих и това, че и това. Да. И това цялото го разчистихме, го даже на клипове. Да, бе. Искаш да ти го докара? Не ми се Бот. Не виж как лъжиш. Момчета имам лоша наука. Ба, той пак се щупи. Лошия брат. Окей, го е там. Да пускам ли ти? Чапани. Окей. Аре. Между другото, аз се виждам. През дупките. Сега не мога да я махна. И го тъпака. О, слава на Богу. Защо си толкова тъпо, бой? Значи после ще видиш на клипа. Си ще видиш на клипа. После ще видиш качен в там страници. Ой, брат! Ей го, сега направихме тук попуската. Господин Самуил. Ей го скока. Сега малко ще поскачим и ще се качваме горе да пускаме. Нали те? Да. И стоиш малко на поляната на чулбе. Отивам да спрем. Сигурно се поли. Къде е другото е? Кое? Къде е другото? Ей го е там. Кое да? Семе държиш ли? Семе дърпи се. Не. Той е това по-хубаво. Да, между другото. Ари, бе. По-добре да ми го. Ма не снимай, сега кариш ги крим, брате, сега да не дойдат да ги вземат. Няма само да е така. Ей, трябва да направим рум-тур на ето шокблейс. Ари, бягай се, бе. Ти стая, бе. Дей, байкчек, същото. Шокблейс, чист карбон навсякъде. И истински карбон. Даже гумите с карбон. Да, гумите, те са карбонове. Ако не сте чули. Тук на Сигма някакъв километраж. Брат, той е за бутука. Шимано спирачки, XT. Вилката и Рокшок. Шока Рокшок. И това е като цяло. Толкова мяра си мъж ли го е там кучето? Кучето. Не се. Шара, ей ги кучетата. Чай ти гледайте. Брате, сега ние двете, ако на тако от О, напътя. Шокблейс. Той е един от най-хубавите шок. Я, чуй. Брат. Я пак. Да се щупи сега. Няма да се щупи, бе, спока. Като той колело не е някакво специално, моето е по-хубаво. Той се опита да ме удари. Да, опитах се. Точно как познам. Ще се опиташ да ме удариш, е? Чакай. Пуснахме. Ей, виж колко красиво време. Сега ще ходим малко на чулбе. Там на поляна. И тъй. Може да направим няколко кадъра докато сме там. И да. Добре. Айде. И сега сме... сега бяхме на чулбе. Малко там са сини. Направихме скока. Един скок, да. И бах тякия се получи. Напуснахме обаче... забравих да снимам. Обаче не се качваш много. Сега ще ходим на стадионски и тей. Ей, го тук сме на рампи. Семи, той сега ще ме снима. Ари, бе. На мега красивия завис. Ютубър. Ари, дръж, бе. И сега тук е ден-две. Пак сме на полигона. Всъщност не е ден-две. Равно кадрите от
първоначално са Са от други дни. от миналия ден, понеделник, сега сме И сряда. аз и той Да, Самуил и Калин Степа. вчера направиха степъпа. Мене вчера много ми се спеше, се прибрах да спа, нали Кико? Това е Калин от Together за други. Да, Аре, да. отива да се спи. Това машинка. И сега Кико ще го снимат как скача. Не, вярно. Къде ти е на дървото? Да, дай точно. На дървото. Кача. Абе, пустай. Хубаво. Кико отива сега да пикае. Добре. Ай, ще Не е включим, вярно, като сме че да по-нагоре. види там. Абе, добре бе си това. Отказва. Що? Защото си ти имаш бабен телефон. Не бе, много бърз. Ой, на iPhone, бе. Абе, те баци. Ще ме не ердръпвам на него. Абе, Кико. На кой ердръпвам му? На мене. Защо не стана Калин Терзиев? Що си тъпак? Абе, какво щях да правя? Ме. Какво щях да правя, бе? Да ми Ой, не ми ердорфаш напомня, видео. бе. Какво щях да правя? Да ми ердорфаш видеото. Ой, не ми напомня, бе! Ба! Гумата ти е спукана луд. Айде, вземеш. И сега хора, тук сме отгоре на полигона, на пътеката. На пътеката сме. Чухме да вземем инструменти Не, и да бе! почнем да правим Няма! пътеката. Няма Ама, Има тако, пари. някакви Аз пък аз. някакви цигани са откраднали инструменти, където взехме. И сега не знам какво ще правим. Кой? И те. Нали, Кико? Идем. Сега ядем с Кико. И да. И сега е тук само взе това. И те, сега тук ще купаем. Намерихме и ето и. По-скоро аз го намерих и тук беше. Брат, беше ей тук, брат. Буквално Да, ма. видях оранжевото. Си го намерил ти. Точно аз го намерих. Както с парите. Ние дадахме пари за лопатата. Да. То не взех нас. Не. Голяма работа. И те иде. Сега тук ще купаем малко. Дай За, ти за пръст е тук да скока и те. И сега само учи на тренировка, ние тук с Кико. Сега току-що направихме скока. Като забес лопата, чакай я, Кико. Като забес лопата, скока си е добре. Току-що щупих физиката. Нали ще ги снимаш?